ще взема да снимам тази i3, тъй като сигурно ще е първия и последния монтаж. Абсурдно сложен и дълъг. Айде да намалим. Ето какво се получи. Значи натискаме се тук. Хоп. И сме си на оригиналното меню. Когато цъкнем на това тук, кога сме на USB AUX, през USB-то се слага едно модулче и вкарва аудиосигнал. Ако колата случайно няма AUX, и от тук вече хоп, сме в андроидското меню, като джойстика пак работи. Джуркаме се по иконите. Кефни ни музичка, слушаме музичка. Сега заради тубата не мога да пускам музика. И да видим някакво видео, хоп. Ето видеоклипчета си джуркат. Имаме Waze, YouTube, iGo, код ни е кеф. Натискаме навигацийка, хоп, и си бачка Waze. Друго код допълнително сложих. Сложил съм задна камера, сега след малко ще я покажа. Включваме задна. Хоп, изкарва се оригиналната графика. Графиката на парктроника. Въртим воланчето. И това се джурка. Хубава широкоъгълна камера. HD. Така. Друго. Тук не знам какво да покажа. Тук какво ще покаже? Много ми е интересно. Тук какво ще покаже, като това е за DVG-та. Както и да е. Няма да видим отзади как е станало. Къде е камерката? От самолет не си речи изобщо, че има. Ето тук съм изкарал едно USB, тъй като оригиналното вече се ползва да вкараме звук. И така. Чао!